Здравейте! Казвам се Диана и това видео беше изцяло генерирано с помощта на изкуствения интелект. Чат-ботовете, задвижвани от изкуствен интелект, променят играта. Като предлагат персонализирани препоръки за цветя, автоматизират поръчките и осигуряват 24-часова поддръжка, те правят процеса на доставка на цветя по-бърз, по-лесен и по-ефективен. Ето как чат-ботовете на Crowdy помагат на бизнесите за доставка на цветя да растат. Бан! Многоезична поддръжка за глобални клиенти. Тей. Безпроблемни плащания и проследяване на поръчките. 3. Персонализирани оферти и отстъпки. 4. Намалени разходи за персонал и увеличени приходи. Чат-ботовете не само повишават удовлетвореността на клиентите, но също така опростяват операциите, оптимизират логистиката и увеличават продажбите по време на пикови сезони. С изкуствения интелект начело, бъдещето на бързата доставка на цветя изглежда по-светло от всякога. Свържете се с Crowdy ATI, за да внедрите нашето решение във вашия бизнес, свързан с цветя.